У нас година след като бяха въведени еднодневните трудови договори в земеделието, вече са ясни първите проблеми, свързани с тях. Работниците се страхуват да ги подписват, за да не загубят социалните си помощи. Синдикатите наричат договорите форма на робство. Самите земеделци нямат време за да ги сключват, а главната инспекция по труда е принудена да гони хората по полето. Има ли въобще изход от този казус? Да видим. Едва 13 000 души са били наети с еднодневни трудови договори в селското стопанство през миналата година, при общо заети в сектора 1,3 милиона души. Това показват данните, обявени от КТ Подкрепа днес. Единственият начин, по който може да се свърши работа на земеделските производители, тъй като в крайна сметка те са тези, които страдат от липсата на работна ръка. Единственият начин, по който би могло да се случи, е към дирекциите в Бюро по труда да бъдат организирани едни отдели, които регистрират хората, които имат желание и биха работили на полето. Сериозни аргументи срещу еднодневните договори в сегашната им форма имат и самите земеделци. Много е трудно, ставайки примерно в 4 часа сутринта да берете рози, да попълните договорите на полето. Василев се обяви срещу внесената в Народното събрание поправка, според която сключването на еднодневни договори да може да се отлага с 14 дни след извършването на самата работа. Моите работници, аз днеска не мога да им взема личните данни, как да го направя това нещо след 14 дни? Те след 14 дни работят при друг работодател. Според работодателите, еднодневните договори изсветляват сектора. Проблема на земеделските производители е много голям с оглед на наемането на работна сила. В случай и двете страни са еднакво заинтересовани да се осветлят взаимоотношенията, предвид на факта, че инспекцията по труда редовно извършва проверки. Има компактни маси от хора, които са крайно неквалифицирани, бих казал почти социално изключени, които едновременно с това са единствения контингент, който участва в... Това не е и сезонна работа, в кампанийна работа, като тридневно бране на череши. От началото на годината регистрираните еднодневни договори са 102 000. Контролът им обаче е труден. Земеделските площи, притежавани от хилядите земеделски производители, понякога са отдалечени от областния център, в който нашите териториални структури за контрол са разположени. Предполага придвижването с транспорт, придвижване по черни пътища, често пъти, стигайки до обекта, който предстои да контролираме, работниците се опитват да избягат. Трудно и не бива да ги гоним. Като решение на проблема, работодатели и земеделци предлагат въвеждането на система за разплащане с ваучери или онлайн платформа за кратки трудови договори.